Здравейте на всички! Имаме една идея с един мой приятел, понеже от доста години колекционирам всякакви аудио и видео формати и постоянно някакви хора, приятели и познати, които идват у нас, се налага да обяснявам постоянно какво е това, какво е онова, с каква касета работи. И на хората им е интересно и не знаят, особено в нашето съвремие. И решихме да направим едно такова предаване, няколко епизода, да представим различни аудио и видео формати. И това е. За сега почваме с класическата битка VHS срещу Betamax, който през годините беше така доста, не знам как да се изразя, битка си беше. Така, малко история. Всички потребители, нали, всеки иска да има вкъщи видеосистема, която ползва, но на времето е било доста трудно това нещо. Sony почват да разработват в 70-те години тяхна си лична видеоформат система и през 75-та година представят в Япония формата Betamax, който година по-късно е представен в Щатите и тръгва доста успешно, така да се изразим. Съответно, когато една компания представя един продукт, трябва да има и друга, която да има конкурентна цел и затова през 1976 година JVC представят своя формат Video Home System или така нареченото VHS, както е познат по целия свят. И започва войната. Първоначално Betamax имат по-добра резолюция на картината от VHS, но за сметка на това пък дължината на касетите, които се предлагат, е само 60 минути, които са недостатъчни да запишеш филм, спортно събитие, концерт или така нататък. И Betamax предлага по-добро качество на звука в сравнение с VHS. Да, в началото предлагат по-добро качество и на картина, и на звук. Това е безспорно. Съответно, през годините се усъвършенстват и Betamax, и VHS. 1983 година Betamax пускат Beta Hi-Fi, съответно JVC и те пускат VHS Hi-Fi и така се продължават, но сега спорно е кой формат е по-добър, но така или иначе Sony губи войната от JVC. Най-вече защото доста от филмовите разпространители по-малко предлагат за наемане филми за домашно ползване. На времето, може би по-младите не знаят, че имаше едни места, които се наричаха видеотеки и можеше да отидеш и да се наемеш филм, който да гледаш, след това да върнеш, нали, естествено. И поради тази причина Betamax почва да залязва, продажбите спадат. За сметка на това, тъй като Sony искат филмите... Да, ще го споменем, че първоначалната идея на Sony за Betamax е да всяка компания, която иска да произвежда такива видеорекордери, трябва да си плаща лиценз на Sony, а JVC, дали са тарикати или не, пускат безплатно всяка компания, която иска да произвежда видеорекордери, без да плаща лиценз и съответно много от компаниите се насочват към VHS, естествено. Между другото и самата компания Sony в по-късен етап почва и тя да произвежда VHS рекордери и то доста успешно като продажби. Най-интересното е, че самите видеорекордери на Sony Betamax се произвеждат чак до 2002 година. Което е странно. Тогава преустановяват. Но самите касети Sony ги произвежда до 2016 година, което е още по-странно. И тогава вече спират след тази налите и VHS и той спира. Съответно навлизат нови формати, компютри и така нататък. Но още има перковци като мен и разни други, които се интересуват от тия неща. И в интернет има достатъчно информация по въпроса. Да, в интернет има достатъчно информация, ами мога да представим следните формати. Това е класическа VHS видеокасета, съответно с
с култовия филм Star Wars. Така, това е класическа Betamax видеокасета. Които да споменем, че в България бяха изключително малко разпространени. Да, говорим за световни мащаби. И така пускаме. Първите видеорекордери са изглеждали по този начин. Нали? Отгоре се зарежда видеокасетата. След това имаме фронтлоудинг зареждане, но това е на по-късен етап. И затова съм избрал точно такава машина да покажем кое е било зареждането на видеокасетата. Щракаш, цъкаш плей и нещата тръгват. Ами така, стигнахме до представянето на Betamax. Това е стандартна видеокасета. И така. С малко повече бранчене и натискаме play и нещата се получават. I'm sorry, Teresa. I'm missing. What is wrong? You know, it's all I can do to keep your puny tongue out of your head. Cool, Mr. Vito. I'm sorry, Mr. Vito. I'm really sorry. Ами така, стартирахме Betamax-а. Сами виждате картината. За времето доста солидно и интересно. Това да го имаш вкъщи си е било просто върха на сладоледа. Еми, това беше общо взето с представянето на двата видеомагнитофона. Така, на времето не всички телевизори са имали така наречените чинчове или RCA. Стандартно свързване е било с антенен кабел в телевизора и в самото видео. На по-късен етап излизат така наречените чинчове, шкарт, кабели и така нататък. Ами, горе-долу и със свързането на това. Сега остава да дадем някаква оценка кое е по-добро VHS или Betamax. Аз съм фен на двата формата, но мисля, че за мен картината и звука на VHS е много по-добра от Betamax. Съжалявам, Sony, но това е само мое лично мнение. И това. Аз съм на другото мнение, че бетата, особено в случая Betamax-а, заради първоначалните си параметри, всъщност вади по-добра картина и по-добър звук, но заради лошата маркетингова стратегия. Лошата стратегия на Sony няма да я обсъждаме, защото... Това е тема на много дълги предавания. Цялата история на двата формата ще отнеме страшно много време. Всеки сам да се преценя, стига да се интересува, разбира се, кое е по-добрият формат. Всеки си решава сам. Чао, до нови срещи! Тук се осрах. Сега трябва да префърлим тази жужоба. Ще ти еба майката.